Добре дошли в нашият съветник за покупка, днес посветен на Suzuki Swift. Вече 40 години Suzuki изработва един от най-интересните си модели по една на пръв поглед елементарна, но много успешна формула. Компактен, пестелив и най-вече по джоба на клиентите. Вследствие на това до момента са продадени повече от 9 милиона от този симпатичен малък автомобил. Сега японците представят поредното седмо поколение на модела. Новият Suzuki Swift носи в себе си всичко, което човек очаква от атрактивна градска бегачка. В това видео ще разгледаме по-внимателно дизайна на новия Swift. Освен това ще се спрем на интериор и свързаност, двигател и задвижване, сигурност и безопасност, както и на нивата на оборудване и естествено на цените. Нека първо разгледаме дизайна на новия Suzuki Swift по-внимателно. Със своите компактни размери Suzuki Swift е идеален за градския трафик. Все пак той е дълъг 3,86 м и широк едва 1,74 м. Височината в зависимост от задвижването е в диапазона между 1,49 и 1,51 м, докато междуосието е 2,45 м. Дизайнът е автентичен и разпознаваем. С силно изразена средна линия, предната и средната колона са издържани в черно, с което създават усещане за свободно реещ се покрив. Отпред характерна решетка, решена в пиано лак и дневни светлини във формата на латинската буква L, интегрирани в LED фаровете. Отзад визуализацията акцентира върху нови триизмерни стопове и модифицирана сега още по-широка броня. Естествено, при подобни компактни автомобили обемът на багажника винаги представлява особен интерес, но в това отношение новият Suzuki Swift, предвид външната си дължина, определено няма причина да се срамува. Багажното отделение обичайно побира 265 литра, но при сгънат втори ред седалки обемът нараства до 589 литра. Максимално дори може да бъде увеличен до 980 литра, ако натоварим колата плътно до тавана. Множество оптимизации по формата на карусерията и серийният спойлер на покрива допълнително подобряват аеродинамиката на новия Swift. Към това, в зависимост от нивото на оборудване, се предлагат 16-солови алуминиеви джанти с нов дизайн, както и гуми с намалено с 15% съпротивление на търкаляне в сравнение с предходния модел. Клиентите имат избор между 9 едноцветни и 4 двуцветни лакови покрития, сред тях също 2 изцяло нови цвята. В кокпита новият Swift, сравнен с предходния модел, също прави видима крачка напред. Всички модули за управление са подредени удобно около водача, така че да се достигат удобно с ръка. Непрекъснато двуцветно арматурно табло в черно и светло-сиво придава на купето динамичен и спортен характер. Формата на седалките отпред е обновена в областта на раменете и страничните опори. При по-високите нива на оборудване се предлага тапицерия в антрацитно сиво, а при базовата версия седалките са изцяло черни. Най-съществената промяна в интериора естествено е новият 9-инчов интерактивен екран с висока резолюция. Менюто му е изключително интуитивно, като от него се управляват бързо и лесно както мултимедията, така и навигацията. Но за много от нас още по-важна е свързаността. Смартфоните тук могат много лесно да бъдат свързани с информационно-развлекателната система чрез Apple CarPlay и Android Auto безжично. Освен това, водачът има възможност да се свърже с автомобила си в реално време, благодарение на мобилното приложение Suzuki Connect. Така много практични функции могат да се ползват и управляват директно чрез мобилния телефон, например да се проверяват оставащите километри с наличното гориво или къде в момента е паркиран автомобилът, да се заключат вратите дистанционно, но също така да се направи справка за статуса, например на фаровете или аварийните мигачи, дали те са включени или изключени. Други полезни функции са дигиталният дневник на изминатите километри, проверката на локацията на автомобила, информации относно предупредителни съобщения и предстоящи сервизни интервали.
Под предния капак на новия Swift работи нов 1,2 литров 3-цилиндров бензинов мотор, генериращ 82 конски сили. В сравнение с предшественика си, той има множество предимства. По-нисък разход, по-малко вредни емисии и подобрена реакция при ниски обороти. 12-волтовата система MEC Hybrid допълнително увеличава ефикасността, защото подпомага бензиновия двигател в почти всяка ситуация на пътя чрез кинетичната енергия, генерирана по време на шофиране. Тя се съхранява в литиево-ионна батерия, след което подпомага задвижването, например при ускорение. Така се ограничава успешно разхода на бензин. Предаването на мощността се извършва по избор чрез 5-степенна механична предавателна кутия или безстепенен CVT автоматик. Специфично при новият Suzuki Swift е предлаганото опционално All Grip Auto задвижване на 4-те колела. Сега вероятно мнозина ще се запитат как така малък автомобил и 4x4. Но да, това определено е рядко срещана комбинация, а тя подобрява усещането за сигурно шофиране. При недостатъчно сцепление на предната ос, системата за задвижване на 4-те колела се включва автоматично и предава въртящият момент и на 4-те гуми, с което се постига много по-добро сцепление, особено при сняг и други хлъзгави настилки. Новият Suzuki Swift с механична кутия и предно предаване ускорява от 0 до 100 км в час за 12,5 секунди. Максималната му скорост е 165 км в час. Особено за градския трафик това е напълно достатъчно. А за да не се стига въобще до критични ситуации, новият Suzuki Swift предлага изключително богата палитра от активни системи за безопасност. А най-хубавото е, че всички те тук са серийни. Системата за автоматично спиране с сензори допринася за избягването на евентуални челни, диагонални и странични удари с автомобили, велосипедисти и пешеходци. В екстремни ситуации системата може да задейства автоматично спирачките, за да ограничи последствията от евентуален удар. При включен темпомат асистентът за следене на лентата поддържа курса на автомобила уверено в центъра й. Ако системата разпознае превозно средство в лентата, скоростта бива редуцирана, като по този начин се спазва безопасна дистанция. Интегрирана в комбинирания инструмент камера, освен това постоянно наблюдава очите и лицето на водача и ако при него регистрира признаци на умора или разсейване, тогава веднага издава предупредителен сигнал и изписва предупредително съобщение до скоростомера. Освен това, адаптивният темпомат отчита също разпознати ограничения на скоростта, докато разпознаването на пътните знаци при превишена скорост предупреждава визуално и акустично. Предупреждение за движение в сляпата зона или на лични обекти при маневри на заден ход, например при напускане на паркинг, асистент за дългите светлини и автоматична система за спешни повиквания и кол допълват модерното оборудване за максимална безопасност. Новият Suzuki Swift пристига в България с познатите досега 3 нива на оборудване – GL от 36 990 лева, GL Plus от 39 990 лева и GLX от 42 990 лева. Клиентите имат възможност при по-високите нива на оборудване да изберат опционално срещу доплащане автоматична CVT предавателна кутия за 3000 лева или задвижване на 4-те колела за същата сума при всички нива. Дори в базовото ниво GL, новият Swift вече е оборудван много богато. Така, например, 9-инчовият тъчскрин с Apple CarPlay и Android Auto е наличен още от тази версия. Допълнително на борда са също електрически стъклоповдигачи, безключов достъп и стартиране, адаптивен темпомат и LED предни светлини. Suzuki Connect също е вече включен. Към това допълнително вече множество системи за безопасност, като активното подпомагане при спиране, предупреждение при напускане на лента, разпознаване на пътните знаци, система за мъртвата зона и асистент при напускане на паркомясто на заден ход с предупреждение за засечен трафик.
Ниво на оборудване GL+, включва например 16-цолови алуминиеви джанти, кожен волан, аудиосистема с 6 високоговорителя, съответно по един USB-A и USB-C порт за зареждане, както и затъмнени стъкла за втория ред. Редом с новите едноцветни лакови покрития, клиентите имат избор също между 4 двуцветни варианта. При върховото ниво на оборудване GLX, между другото, се добавят автоматичен климатик, електрически огледала с автоматично прибиране и интегрирани мигачи, както и 16-цолови полирани алуминиеви джанти. Независимо дали като втори автомобил в семейството или градска кола за хора, които внимателно планират бюджета си и държат на богато серийно оборудване още при базовият модел, новият Suzuki Swift е действително много интересно предложение, използващо отново една многократно доказана рецепта за успех. Ако сме предизвикали вашето любопитство, просто запазете час за тест-драйв на новия Suzuki Swift. Нямаме никакво съмнение, че няма да се разочаровате. Auto Build. Само ние казваме цялата истина.